И здравейте хора, аз съм Shadow 123 и днес ще играем един паркур мап на Minecraft PE. И от доста време се каня да изиграя този мап с вас. Няма да чета правилата. Само последното ще ви кажа, че креатора е Frage Daddy 2 и Facebook му е TMP и левел 1. Хоп. Хоп. Каст. Аз съм на креатив, защото не ми изкача по уния стълбички. Хоп. Добре. Какво така? Добре. Добре, нищо. Аре бе, това е лесно. Не знам какво му е трудното на това ниво. Ето ми го. Добре. Левел 2. Да видим левел 2. Направо ще скочим тук. Така. Левел 3. 3. Да, от бързане и паднах. Що не? Добре, минахме го. Левел 4. Когато се опитвам да се съсредоточа и падам. Аз съм читър. Yes! О, добре, минахме го. Мейт. Добре, съм на креатив. Тук си забрал да сложиш табелка. Но, нищо. Каква така? Фенсове. Тук ще поседя доста. Тъй като нещо, което не мразя. Сега да скачам на фенсове. Джъмп с фенсове. Кой може да е измислил джъмп с фенсове? Добре. Закова го. Чакай. Изчакай за малко. Добре, минахме го. Да, а пък тук си забрал да сложиш две врати. Както и да е. Продължаваме натам. Оп. Няма ги поправям. Сори, ако гледаш това и съм ти ги щупил, без да искам, не нарочно. Но това за вратите и табелките не съм аз. И последно ниво.
Хуй. Хуй. Клекнах. Хуй. Хуй. Опа. Yes. Congratulations. You pass out the parkour map. Don't forget to like my page for more maps. Download my other maps. I will enjoy this buy. Хора, това беше картата. Ако го гледаш, приятел, мапът ти беше наистина много хубав. Имаше и трудни части, като например онова с фенсовете. Беше ужасно. Беше трудно. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, споделете, може да го споделите с приятели или пък и ако клипът ви е харесал, го лайкнете. И до скоро!